Радина Атанасова на 26 години, 168 см, 47 кг, обича да кара сноуборд, дългите пътувания и спортните автомобили. Скъпи приятели, Инес Боянова на 17 години, 89 на 61 на 89, обича да прави бижута и да се грижи за външния си вид. Имаме и още един финален участник в Мис Туринг 2016 година в съвсем различната му външност. Представителя на Софийската зоологическа градина. Благодаря за аплодисментите. Това е в кръга на шегата, малко да размивам, така малко да ги усмихнем тези девойки. Усмихнете се, не се притеснявайте, с тия треперели. Това жури иска да ви даде голяма награда, вие треперите. Нека още веднъж да ги аплодираме. Катрин Христова! Браво! Катрин! Марчела Георгиева! Чай, що си отиваш? Върни се, младата се разсвети. Върни се там, аз искам просто да ви кажа още веднъж имената да свикна. Браво, Катрин! Александра Давидкова. Така, с помахане като английската кралица искам да бъдеш. Благодаря. Косара Валентинова. Мануела Стоянова. Мариана Иванова. Михайла Николова. Силвия Вергилова. Радина Атанасова. Инес Боянова. Това са нашите топ участнички, 10 на брой, в невероятния конкурс Мис Туринг 2016. И докато сте още на сцената, ви предлагам да ви запозная кой ще ви оценява. Скъпи приятели, председателя на днешния конкурс Мис Туринг 2016 година. Любомир Вангел, собственик на Е-кастинг, организатор на Мис Туринг 2016 година. Господин Вангел, станете се, малко си правете се, така хората да ви видят. Благодаря ви. Доцент Наталия Футекова е основател на ERP Academy, както и на специалност бизнес анализ и ERP. Разширение в ВУЗФ. Нека да аплодираме и нея. Доктор Спартак Милев, пластичен хирург, представител на Skin Systems България. Аз съм доктор по автомобилите, вие по красотата. Чете ви стисна ръката. Ще се разбереме. Вили Томова, Мис София 2011 година и PR на Pulse Fitness and Spa. Владимир Василев, основател и управител на най-голямата автошкола в България. Автошкола Василеви разполага с 3 модерни учебни центъра над 30 учебни автомобила. Десислава Василева, PR и основател на Espresso News. Виктория Ананиева.